Здравейте, приятели, аз съм Божидар Ангелов от CarPlife. Това ще е първото видео за канала. Първо искам да представя себе си накратко и след това на шарвийски продукти. Като цяло практикувам шарвийски риболов от близо 5 години. Живея в Белгия, в град Гент. И преди 6 месеца реших да създам моя собствена марка за шарвийски продукти. За мен беше една голяма мечта и ето, че малко и много успях да я постигна и да я споделя с вас. Като цяло съм избрал 4 вкуса, 2 от които са на рибна основа и 2 от които са на сладка основа. Първият вкус, който е на рибна основа, е чесън и робия. Вторият е креви риба, който също е на рибна основа. И останалите два са на сладка основа. Това е Ангелайс и Матеус. Това са лично мои създадени продукти, които ги няма на пазара. Протеиновите топчета съдържат микс от селектрани, висококачествени рибни брашна, както и оригиналната ровенет съставка, която прави самото топче качествено и по-ефективно, да го наречем. Също така имам и повдигачи, налични в 10 мм и 15 мм. И също към тях имам и атрактори. Но за тях ще си поговорим малко по-късно. Нека да започнем с първия вкус. Това е Ангелайс, който е на сладка основа. Това е ванилия и още няколко тайни съставки, които предпочитам да останат в тайна. Само секунда. Ангелайс е наличен в розов цвят, както виждате. Има го по-точно, ще бъде наличен също така в жълт цвят, което съм намислил да бъдат миксирани в една тийка жълто и розово, което е по-лесно за всеки един от вас. Само да стана и да ви ги покажа. Надявам се да се видят добре, камерата да ги фокусира. Да. И нека да преминем към повдигачите, които са в размер 10 мм. Също така са лични в 3 цвята, в една кутийка жълто-розово и оранжево. Само да не се пръснат. Надявам се да се вижда добре на камерата. И най-новите повдигачи, които са налични от около една седмица, това са цветните
по-точно двуцветните повдигачи, които са в два цвята в едно. Жълто и оранжево и жълто и лилово. Сега ще ги изкарам от тинката, за да мога да ви ги покажа. Добре. Ето ги и самите тях. Всички повдигачи, както виждате, са доста ярки. Което ги прави доста атрактивни за шарано. По-лесно шарана може да ги намери и да вземе вашия монтаж и вашата стъпка. Същото се отнася и за другите останали три вкуса. Налични са също в розово, жълто и оранжево. И също така 15 мм са също налични в розов цвят и скоро време се надяваме в жълт цвят, миксирани заедно в една кутийка. Да, малко издупа лично. И сега е време за и самите атрактори. Атракторите са налични в тубичка от 300 мл. Цвета е червен. Първият вкус, който е Ангелайс. И Матеус е следващия, който също е пак на цветна основа. Цвета на самия атрактор е, мисля, че лилов. От самата светлина, която е зад камерата, може цветовете леко да се променят за вас. И това е криви риба. И последният атрактор е чесани ровен ред, който е така в доста ярък червен цвят. Между другото, всички потенни топчета, повдигачи и атрактори са доста ароматни. Кутийките сам си ги вкусявам. Те си идват смисъл с определения вкус, но обаче аз предпочитам да са малко по-напълнени, за да са по-атрактивни. И сега е време да си поговорим за тяхната цена. Протеиновите топчета са налични в разфасовки от 5 кг и 10 кг. И скоро време мисля също така да има и разфасовка от 1 кг, която цената ще е около 15 лева. За 5 кг е 60 лева и за 10 кг цената ще е 120 лева, което се отнася за останалите вкусови протеинови топчета. Независимо какво си избирате, цената е не съща. Спрямо кутийките са на България ще са пак на 12 лева. Независимо дали си избирате
10 мм или 15 мм. Цената за всички кутийки ще е 12 лева на бройка. Също така и самите трактори, те ще са на 12 лева на бройка за 300 мл. Цените са базирани спрямо другите марки, както и в България, както и в Белгия. Предпочитам да са на по-ниска цена. Не трябва да имате никакво съмнение в протеиновите топчета, в повдигачите, в тракторите. Всичко е качествено и гарантирано. Топчетата са тествани от широка група хора, от мои приятели, от непознати. Имам доста изкарани риби на тях, също така и мои приятели. Може да проверите в Facebook страницата на Carfly. Ако нещо ви интересува, може да напишете на Facebook Божидар Ангелов. И за поръчки също така, скоро време да се надяваме, тук до 1-2 седмици ще бъдат налични в България. И ще бъдат тествани също от широка група хора и в България. Но в Белгия топчетата са тествани и гарантирано работят. Най-ниски цени. И така. Нещо друго да добавя. Мисля, че нищо не забравя. И също така, преди няколко дена взех участие като спонсор. Както виждате тук горе, получих също грамота и медал. Спонсорирах българско състезание, което беше проведено в Холандия. Организатора беше и Бат Цетко. Поздрави на Бат Цетко. Бях приготвил награди за 4-то място в игра на топчета, с 2 кутийки повдигачи, плюс 2 трактора. Също се отнасяше и за момчетата, които ще спечелят 5-то място. Имаше награди от първо и трето, бяха парични суми плюс грамоти плюс медали. И за 4-то и 5-то място реших да подкрепя момчетата и както и организатора Бат Цетко. И така. Все още нямах тая възможност да тествам топчета на състезания. До сега съм взимал много участие на състезания, имам около, много да го наречем, голяма дума, но сигурно на около 5-6 състезания съм участвал. Взимал съм сега най-много, по-точно най-много, какво го аз. Взимал съм 5-то място и предпоследно състезание, ако съм бях да спечеля първо място, но това си е късмет, както се казва. Но реших и също така юни месец и септември да организирам 2 състезания, които се намират в Белгия, да се надяваме до тогава всичко да е наред и да участвам. Също така аз и като организатор също реших да участвам. От състезание юни месец, от 48 часов състезание, от 9 отбора. Датите са 20 юни до 22, другото е септември месец. Брой отбори, мисля, че бяха около 20 отбора, пак 48 часово състезание. И така. Също така искам да добавя, че имам и шаранджийска група. Групата си е лично моя карта. Около 7-8 човека имам в групата си. Очаквайте също да качвам дневни излети, 24 часови
излети и също така HTC8, на които ще сме заедно с моите приятели, ще тестваме новите продукти. Ще се опитваме постоянно да бъдем активни в канала ми и така. Мисля, че не забравя нищо. Приятели, не забравяйте да харесате канала, да се абонирате и до нови срещи!